А ние се прехвърляме към Нидерландия, където в крайна сметка решиха, по примера на Великобритания, които пък се отказаха в крайна сметка от това, Нидерландия решиха да се опитат да преборят коронавируса чрез групов имунитет. Тоест няма да имат рестриктивни мерки, няма да имат чак такава изолация. Ще се опитат 70%, ако не се лъжа беше цифрата, да преболедуват това заболяване, за да могат според тях по-бързо да се справят с него. Дали е вярно или не, дали е вярното решение, по-скоро предстои да разберем, но аз ще включа от Нидерландия Ива Станкова. Тя живее там заедно със своето семейство от няколко години. Ива, здравей! Здравей, Марина! Говорим си на ти, защото се познаваме. Кажи ми какво се случва при вас в Нидерландия. Има ли страх у жителите там? Има ли страх у вас, след като правителството реши, че в крайна сметка ще трябва да го преболедувате? Ами, Марина, да ти кажа честно, аз страх до момента не съм усетила. Хората са сравнително спокойни навсякъде, но са доста дисциплинирани и със сигурност приемат сериозно положението. Взели са необходимите мерки. Където и да излезнем, всеки се стреми да спазва някаква дистанция, но със сигурност страх и паника не се усещат. Виждайки какво се случва в България, в никакъв случай тук не го усещам така положението. Въпреки че заболелите са доста повече, като последна информация около над 4000. Над 4000, въпреки това няма такава паника? Не в никакъв случай. Паника до момента не съм виждала нито в магазини, нито по детски площадки, нито по улиците. Постреснаха си холандците, виждам, че все по-малко хора излизат навън, но въпреки всичко положението е сравнително спокойно, въпреки ситуацията тук. Тоест никой не се реди по опашки, никой не се презапасява, не ходят с маски, с ръкавици и така ли е? Абсолютно човек с маски и с ръкавици до момента не съм виждала. Магазините е сравнително спокойно. Да, полупразнени са, не е както преди. Усеща се, че се случва нещо, но със сигурност няма някаква паника, бутане, въобще изплашени хора в никакъв случай. Защо е така според теб? Ти наблюдаваш и ситуацията тук в България, живееш и там. Защо е тази разлика? Защо при нас като че ли има малко повече страх, макар че пък има и доста хора, които са спокойни, както уточнихме и в началото на предаването, а при вас има толкова повече заболели и въпреки това като че ли е малко по-спокойно? Мерките на правителството, начина по който управляващите по някакъв начин поднасят информацията, това ли е разликата? Със сигурност, първото, хората имат някаква сигурност. Въобще и в управляващите, и в здравеопазването, и в системата. На второ място имат дисциплина. Наистина хората с едно спокойствие приемат ситуацията, слушат и изпълняват това, което се изисква от тях, но с абсолютно спокойствие, без никаква паника. И усеща се някаква сигурност. Мисля, че това са главните причини за това спокойствие, което цари тук. Значи има разлика между холандците, аз живея в холандски квартал и местата, където живеят чужденци. Значи вижда се разликата наистина. Холандците са сравнително по-спокойни, така приемат положението с една така, как да кажа, и примиреност, и сигурност, че това ще мине и ще се размине по най-добрия начин за тях. Докато в кварталите, където са живеят чужденците, се усеща повече паника и повече страх. Ти си с малко дете. Как се справяте в тази ситуация? Излизаш ли спокойно? Разхождате ли се спокойно? Смееш ли да влизаш в магазините, където има повече хора? Ами с детето опитвам се да сме на чист въздух. Няма ден, в който да не сме излезли. Но слава Богу, в Холандия има достатъчно места по кварталите, достатъчно паркове, градинки, голям плаж, където може да излезе спокойно без, за да, и да спазва дистанция между хората, без да се притесняваш, че на прекалено много хора са на едно място. Така че от тази гледна точка, да, извеждам детето всеки ден и не се страхувам. Има достатъчно места, има достатъчно пространство, за да го правим спокойно. Не се ли събирате по групички все пак, както обичаме да правим и тук, особено когато сме с малки деца и търсим някакъв социален живот, децата да си играят на детските площадки, особено като е хубаво времето. Има ли я тази дистанция, която въпреки уверението на властите, че е по-добре да преболедувате този вирус, все пак така у родителите да заработва някакво чувство на самосъхранение и съхранение на децата?
Ами това го виждам единствено и само като мерки. Примерно двама родителя на две деца са седнали на една пейка, един от едната страна, другия от другата страна и по този начин спазват дистанция, си говорят, но в никакъв случай не се гледат като тумави или като все едно има някаква смъртна опасност, никакъв случай, но виждам, че хората въпреки всичко от ден, два, така, те по-малко хора има навън, като че ли малко почнах повече да се постряскат хората, може би поради големия брой заболели, който всеки ден нали, четеме и се увеличава. Но със сигурност паника не се усеща в никакъв случай. Как постъпват медиите и властите там? Правят ли се такива непрестанни брифинги, в които да ви уведомяват за броя на заболелите, за броя на загиналите? Откъде черпите информация? Ами честно казано, аз лично избягвам да слушам и да гледам медии и да чета, понеже мисля, че това е страшно голяма масова психоза и може да избегнеме. Но да, ежедневно и по интернет, и в холандските новини се съобщава какво е положението, колко са заболелите, колко са смъртните случаи. Апелира се да се спазват мерките за сигурност. Най-вече навсякъде апелират за спазване на метър и половина разстояние между хората. Дори в магазините са направени такива лентички на по метър и половина, за да може хората спокойно да се нарежат на опашки и да знаят колко дистанция да спазват. Но по изключително разумен начин това е, което ми прави впечатлението. Няма е тая истерия в никакъв случай. Нито по социалните мрежи, холандските, нито по сайтовете виждам някаква истерия или някакъв страх. Какви други мерки ви карате да взимате, освен на този метър и половина разстояние? А главното плюс миене на ръце. Но, както казах, не съм видяла човек с маска или с ръкавици, нито по магазини. Последното, което видях е, че са сложили предпазни стъкла на касиерите в хранителните магазини. И също, което ми направи впечатление, миналата седмица ми се наложи да влезна в банка, че по-възрастният персонал работи от къщи по Skype, докато единствено млади служители бяха на място в банката. Тоест, те си пазят по-възрастното население. Главно се апелира към тях и хората, които имат симптоми, които биха могли да са коронавирус. Нали? Ако не се чувстват добре, се апелира да остават вкъщи, но на другите хора се казва просто да си мият ръцете и да стоят на метър и половина разстояние. Това са главните мерки. Как е уредена здравната система там? Тоест, ако ти, не дай си Боже, се почувстваш зле, вдигнеш температура или нещо такова, обаждаш се на лекар? Имате личен лекар, когато се обаждаш? Абсолютно, обаждам се на личния лекар и по негова преценка, в зависимост колко сериозни са симптомите, се правят тестове и съответно се предприемат мерки. При не толкова тежки симптоми лекарите съветват да се остане вкъщи. В какви случаи правят тестове за коронавирус, знаеш ли? Когато симптомите са по-сериозни, в смисъл такъв, когато температурата е по-висока, човека не се чувства добре. При по-леки симптоми настояват да се остава вкъщи, по този начин нали, да се преболедува или за да не се заразяват и други добре. Хора. Ива, благодаря ти. Бъдете здрави и ще се чуваме, за да ни информираш за ситуацията в Нидерландия.